Производството на ориенталски тютюни в България е гарантирано, тъй като то няма да бъде засегнато от подготвената промяна на директивата за тютюневите изделия. Това уверение е получил министър Мирослав Найденов от еврокомисаря по здравеопазване и защита на потребителите Джон Дали, който е приел поканата да посети България през 2013 година и да се срещне с български тютюнопроизводители. Заради защитата на ориенталските тютюни, председателят на Националната асоциация на тютюнопроизводителите Цветан Филев поднесе специални благодарности на министър Найденов. Първата битка е спечелена в Брюксел. Имаме още две крачки да спечелим и войната. Визирам конгреса на УНИТАП в Будапеща и конференцията на Световната здравна организация в Сеул. Мисля, че с този единен фронт, който ние успяхме да мобилизираме в лицето на правителството на Република България, Министерство на земеделието, евродепутатите от България, депутатите от Българския парламент, Националната асоциация, успеха в тази наша битка е сигурен в полза на тютюнопроизводството в България. Благодарим ви още веднъж. Около 200 000 души у нас са ангажирани в производството на ориенталски тютюн. За разлика от другите страни има многоаспектно значение. Той не е само фискално за бюджета като принос, но също така има и социално, демографско значение в аспект на това, че много от планинските райони, в които няма алтернатива на тютюна, това са плитки, бедни почви, на които не може да се отглежда друга култура, се отглежда тютюн и това задържа това население и дава препитание на това население в тези региони. Нашите притеснения бяха от страна на лобистите производители на тютюн, които са на първите 4 места в производство на тютюн в света. Това са Китай, Бразилия, Индия, Съединените американски щати, които не са подписали договора с Световната здравна организация, имат лобита в тази организация и искат да забранят тютюнопроизводството в България и по този начин да използват нишата в българския сектор, да навлязат. При това положение над 200 000 тютюнопроизводители в България ще останат на улицата. Те трябва да отидат в бюрата по труда. Тогава България трябва да се бръкне годишно около 1 милиард лева, за да им даде помощи. Необходимостта на Европа от тютюни е около 500 000 тона, а самото производство в Европа е около 250 000 тона годишно. Европа има нужда от нашите тютюни. Нашите тютюни са есенцията на всички цигари, които се произвеждат в света. Работиме в насока защита на ориенталски тютюни в България. Винаги сме го казвали, това е гръбнака на българското тютюнопроизводство, понеже с бутиковите си стойности ориенталски тютюни представят страната ни достойно на външния пазар. 90% от продукцията, която произвеждат тютюнопроизводителите в България, е предназначена за износ. И това ни дава повод да се гордеем. България е най-големия производител на ориенталски тютюни в целия Европейски съюз, може би и в целия свят. Националните доплащания за сектора през тази година са в размер на 73 милиона лева, а за 2013 година са предвидени 75 милиона лева. Тези средства се отпускат за преориентиране. Дори да не се отглежда тютюн от даден бенефициент, той получава тези средства за преориентиране. Идеята е да се занимаваме с алтернативни производства и култури. За отбелязване е, че в Гърция наши колеги са получавали тези средства в десетократен размер 5 поредни години, във Франция 8 поредни години. И това, че ги получаваме, не е прецедент, а просто е в дух на толерантност от страна на нашето правителство, че успяхме да извоюваме да бъдат нотифицирани пропорционално одобрени от Европейския съюз, да бъдат наплатени по сметките на български тютюнопроизводители.